Имах дълбока нужда аз и там, както и тук, да бъда част от общество, на което аз допринасям нещо и помагам за някаква промяна към по-добро, колкото и клише да звучи. И всъщност взех решение да си напусна работата в дизайн и дойдох на художествена резиденция в България с цел да преосмисля малко какви могат да са ми следващите стъпки и къде бих могла да съм най-полезна с опита и с ресурсът на качества, които аз мога да предложа. Не съм си представила никога, че бих се върнала в България. Не защото не я обичам или не я харесвам, а просто защото наистина хоризонта, с който аз бях свикнала, беше много различен. Аз не си представях, че има място за мен в България. Нито, че бих била приета в България.